Здравейте на 14 декември с Култура БГ. Много интересни теми днес в предаването ни. Започваме с публичната дискусия върху време убежище на Георги Господинов, което се проведе с нощи в Софийския университет. Как премина и защо са нужни такива дискусии? Ще разговаряме с професор Александър Кьосев, доцент Димитър Камбуров и доцент Бойко Пенчев, които са вече в студиото. Добре дошли. След това ще се отдадем на Националния дворец на културата, започва новогодишния музикален фестивал там. Какво можем да очакваме? Ще научим от Боряна Николова, Минчо Минчев и маестро Емил Табаков. След това, в пряко включване от София, ще научим за гостуването на постановката «Борушът» от Лилов Петров на сцената на Малоградски театър зад канала, а в Пловдив ще разберем какво предстои на 27-ият фестивал за българско документално и анимационно кино «Златен ритон». Но сега изцяло време убежище. Важна, интересна, богата, наситена дискусия, която така считаме за изключително важна. Но защо, професор Кьосев, с вас започвам? Първо така, тя е публична, наистина. Да. Публична по форма, но по съдържание е академична. Тоест, изказаха се литературоведи, специалисти, експерти по текстове. Това не беше се случвало до сега. Както известно, романът е преведен на много езици, получи възторжени и всякакви други рецензии в къде ли не по света. В България реакцията беше крайно неумерена. От една страна фенско обожание, от друга страна хейт невъздържан. И включително яростни писатели, които защитават своето его и твърдят, че са по-велики от Георги Господинов. И някакси професионалистите в тази сфера, а това са литературоведите и критиците, професионалните критици, те бяха запазили повече от тях, поне достолетно мълчание. И имаше морално задължение, трябваше да се намеси. В днешно време така наречен експертен глас не е авторитетен, той е един от многото. Но ние трябва да се намесим, да си кажем това, което имаме да кажем. И освен това, ставаше дума за хора, които са свикнали да четат текстовете много внимателно. И това бяха прочити, много различни прочити, и въпреки това много внимателни, задълбочени, наистина прецизни прочити. Така че това беше целта на тази дискусия, да се обогати публичния шум около романа с още един глас. Публичният шум, доцент Пенчев, да се обогати, е добре казано, но да се обогати със смисъл, защото това е всъщност основата да се научим по някакъв начин да сме адекватни на някакви процеси, които се случват в случая в литературата. За мен тази дискусия беше повод да се замисля по-сериозно върху причините Георги Господинов да бъде така обичан и в България, и в по света. Защо са тези награди? И не е само въпросът наградите, а в тези хора, които го заобикалят, тези множества, които той събира. Каква е причината за това? Хубаво е, че беше награден с Букър, при това с Трега. Това е, нали, хубаво за нас като българи, но още по-хубаво е, че то някак си ни напомня, че ние българите можем да създадем нещо, тъй като, нали, по традиция ние смятаме себе си за неспособни за нищо. Че само включително зеле става тук и включително с литература. Може веднага след това да го развалим, да го оплюем и така нататък. И е хубаво да се чуе един такъв външен глас, който да ни подсети, абе, че всъщност ние имаме писатели. И Георги Господинов е писател, той ни постави на световната литературна карта и наш дълг е да се опитаме да поразмишляваме малко по-сериозно върху това, което времеубежище ни казва. И, да кажем, моята теза беше, че една от възможните обяснения защо този роман влиза в някакъв резонанс, емоционален, мисловен и всякакъв друг с читателите, е, че той улавя и пресъздава драмата на модерното либерално съзнание. Което за мен е едно много по-широко понятие. То е далеч по-сложно, отколкото политическото измерение на либерализма, но ми се струва, че е важно това да се каже и да го мислим по този начин. Българската литература е богата. В нея има няколко писатели с цели философски и естетически системи. И Георги Господинов е един от тях. Имаме гностици, като Теодора Димова, като Милен Русков. Имаме християнско-консервативни представители на този менталитет, Емилия Дворенова, и имаме либералът Георги Господинов, който ни помага да видим, как да кажа, човешкото в либералната така мисловна традиция.
Да, много интересни имена има доцент Камбуров, разбира се, в българската литература. Много можем да изброяваме, вие давате само няколко посоки в това, но тук Времеубежище задава един такъв въпрос. Ние сме си говорили с вас отстрани вече, много се радвам, че наживо, за способността ни от една страна да бъдем адекватни в хвалбите си, от друга страна да бъдем адекватни в критиката, и това по някакъв начин се превръща в един, казвам най-образно, тюрлюгювеч, от който много трудно се измъкваме, ако няма авторитети като вас. Да, аз веднага искам да кажа, че всъщност вчера беше доста рехаво. Трябва да си признаем това, трябва да имаме съзнание за това. Много хора се бяха записали за присъствие, но явно в последния момент бяха загубили интерес, което трябва да ни каже, да ни даде ясно съзнание за това, че нашия глас, експертен, професионален, може би не е чак толкова известен, важен за публиката. Чух, примерно, че преводачката, която не беше, че тя е казала, че е чела романа. И това е като че ли е важно изказване. Повечето хора сякаш имат съзнанието за това, че те са си свършили работа, като са прочели романа. И това изключително важно място, което някога имаше литературната критика, е позагубено. И това е наша вина. Така че ние се опитваме да поправяме, така да се каже, да заличаваме щетите според силите си. И аз съм изключително щастлив от този разговор вчера, защото той беше качествен. Той се опитваше по някакъв начин да заскоби и букъра, и стрегата. Но това е трудна работа. Тоест, ние имаме съзнание за това, че романът вече е награден много. Тоест, че неговото качество е, така да се каже, пред скоби. Тоест, е абсолютно сигурно, че става дума за изключително качествен текст. И от тук нататък ние се занимавахме с две неща. Значи аз бих разделил всички тези изказвания вчера, които бяха наистина богати и сложни, както каза Сашо, но те биха могли да бъдат обединени според мен в две групи. Едната беше групата на тези, които като мен и като Инна Пелева се опитваха да диагностицират, да кажат какво е романа, какво представлява, т.е. някаква така битийна страна на романа, докато други, като Александър Кьозев, като Бойко Пенчев, като Албена Хранова, настояваха повече да покажат какво романа прави, т.е. да покажат неговата способност да произвежда значения, смисли и така нататък. И в този смисъл тя се спомена тук за затвореното професионално четене. Не бих казал, че четенето беше само затворено. Той имаше идеята да види също така и социалната, политическата и културна рефлексия на този роман в начина, по който ние сме днес, тук, сега и в едно по-широко пространство, европейско и световно. В този смисъл въпроса за наградата не може да, и за наградите не можеше да бъде заскобен. Той обаче би могъл да се опита да ни пречи. Тоест да се опитаме действително да работим с този текст, с тази изключително важна литературна творба, която наистина е пределно качествена, да я мислим критично, да я мислим сложно и по възможност някакси да стигнем до тези важни заключения, до които стигнахме. Имаше и много интересни всъщност кореспонденции между всички нас. Аз бях удивен от това как понякога се появяват едни и същи конструкции, с които ние описвахме различни части на романа. Имаше доста сходно виждане за това къде той е по-силен, къде той е по-проблематичен. Така че според мен беше важно това засичане, не само разнообразието, но и засичането, пресичането на гласовете и създаването на някакви общи смислови точки, в които има съгласие. Да, аз съм съгласен с това, което каза доцент Камбуров. Имаше дискусия и това е важно. И както аз казах в началото, ние успяхме да четем не наградата, а текста. Защото това прави читателя. Той знае за наградата и се радва. И тя му е като филтър в началото, но все пак чете текста. И има мнение. Има не само мнение, има преживяване. И срещата с текста е едно събитие, което може да завърши по различни начини. Но имаше много интересни кореспонденции между изказванията, включително и полемични, бих казал. Например, професор Инна Пелева от Пловдивския университет говори за комуникативните стратегии за успех, за световен успех на романа и критикуваше някои от тях. Малко след нея се изказа професор Кристиан Фос от Берлинския университет и се оказа, че тези комуникативни стратегии май наистина са успешни.
Така че имаше полемика. Имаше и общи теми. Например, темата за това, за как романа се движи между дистопия и сатира или между малкия разказ и големия разказ, бяха общи мотиви във всички изказвания. И аз смятам, че Албена Ханова и моите колеги тук, Димитър Камбуров и Бойко Пенчев, Ани Бурова, Николай Оретов, всички имаха страхотно интересни приноси. Те, впрочем, са качени на сайта на културния... Да, ние излъчихме даже откъси. Като текстове, да. И всеки може да ги свали, да ги почете. Те са дълги и сложни. И така, че аз съм доволен... Не плаши сега хората така. Не, не, слава Богу, той има и запис на разговора, така че да. Хората да разберат, че трябва да четат и дълги и сложни неща понякога, не винаги. Но... Когато ги учим да четат само лесни неща, по-лошо става. Да, резултатите са видими от лесните неща, като чете много човек. Доцент Пенчев, тук има нещо друго. Предполагам, че е засегнато в дискусията. Аз през уикенда с голяма радост ще чета вашата полемика, да я нарека най-общо. Но тук и напипването на проблема на нашето време, което виждаме и сега покрай паметника на Светската армия, всичко това, тази рефлексия на историята върху нас, която някакси не можем да преодолем и не можем да влезем в новото време. Голяма тема, наистина, за настоящото време. Отваряте много важна тема. Всъщност, паметта и миналото са централния герой в романа «Време и убежище». И това няма как да не се оказва, как да кажа, леко пророческо и за това, което се случва сега, и за това, което дебатираме сега. В романа се разгръща една всъщност много интересна и дори парадоксална идея. Паметта и миналото са противопоставени. Има едно място, в което се казва, че паметта това е огъня, около който сме се скупчили, а зад нас е мрака с чудовищата на миналото. Тоест, паметта ни пази от миналото. Това звучи много странно и неразбираемо. За мен това означава, може би, две неща, две възможни неща. Романът не дава лесен и ясен отговор. И това му е хубавото. Няколко пъти тук не употребявам думата сложно и може би нашите зрители не разбират защо нещо трябва да е сложно, за да е хубаво. Защото, според това не го казва романа, когато упростим миналото, ние го фалшифицираме първо и второ, то се завръща и повтаря. Паметта означава да удържаме съзнанието за разлика от една страна и да мислим миналото зад нас по-богато, с по-голямо богатство от разкази, микроистории, лични такива вметки, отколкото така господстващият, уеднаквяващ наратив позволява. Така че романът наистина поставя много сложни въпроси за паметта. Какво е паметта за отделния човек? Когато губиш паметта си, това освобождава ли те или обратно те разболява? Точно така е и точно това, което и вие, доцент Камбуров, казах. Искам да добавя нещо към това, да, което Бойко каза. Това е много важно. Романът наистина поставя много дълбоко проблема за времето, паметта и миналото. И той говори, Бойко, за живата памет, която ни пази от миналото, защото ние по някакъв начин го управляваме тогава. А обаче романът има едно второ минало в себе си. И това е миналото на деменцията, когато паметта, в нея остават само кухи форми и черупки. И миналото се стои от разни декори, които инсценират, театрализират, правят възстановки и превръщат миналото в празни символи и клишета, които нищо не значат. Тия две линии в романа вървят паралелно една на друга и създават една опасност от дистопия. Опасност от това, че настоящето постепенно се превръща в антиутопия. Точно това, което вие казахте, доцент Камбуров, за тук и сега и за процесите, които тъкат в обществото ни, защото да. Именно тази деменциалност спрямо историята всъщност води до едно фалшиво възприятие на, дори на собствения ти живот, което е много голям проблем на голяма част от нашето общество, боя се да кажа. Да, да. И продължавайки това, което Александър Кьосев каза, да цитирам Мина Пелева, която говори за тези... тези символизации, лингва франка символизации, с които работи романа.
На мен ми се струва също важно и това, че романа е, така неговото богатство се изразява в още една опозиция, която трябва да държим под внимание. И това е противоречието между индивидуалното, личното от една страна и от друга страна колективните идентичности. И Бойко Пенчев много по важен начин поставяше този въпрос. Защо е така, че толкова ни харесва, когато така да се каже, конструираме собствената си идентичност, личната си идентичност през именно такива идентификации с миналото, с спомена. Това ни прави богати, сложни, противоречиви, през множеството визии за миналото, които можем да съберем в нас и да накараме те да се съществуват в нас и да ни създадат вътрешната сложност. А когато конструираме такива колективни идентичности през миналото, те обикновено се втвърдяват в някакви опасни, именно такива дистопични конструкции, които виждаме в романа на Георги Господинов, изразени чрез двата митинга, националистически, социалистически и така нататък. Впрочем, ние бяхме много недоволни от това, че всички почти бяхме много недоволни, че изображението на България в романа, в главата една отделно взета страна, по-скоро е сатирично и плоско. И имаше критики към романа, че той е в тая точка, в тая глава, той се превръща в една фелетоноподобна сатира. Чудесно. Но Георги Господинов накрая взе думата и каза нещо важно. Аз не мисля, че романа е сатиричен, каза той. Аз мисля, че романа е реалистичен. И нещата, които аз описвам, се случват по-бързо, отколкото аз си мислех. Добре, много благодаря за това гостуване. Разговорът е абсолютно неизчерпаен, но на първо място поздравление за тази инициатива. Тя е изключително полезна. Много се надявам, че това ще продължи. Тя ще има продължение. Да, така. Не можахме да говорим за интересните думи на Георги Господинов накрая. Те бяха наистина. Не можем за всичко, скъпи професоре, но това е телевизионното време е безмилостно малко. Важното е, че наистина това, което направихте, хората ще могат да прочитат, ще могат да видят тази дискусия. Поздравление от сърце и чакаме с нетърпение следващите. Благодаря. Отиваме при Александра Гюзелева, която е в Малоградски театър зад канала. Шани, здравей! Здравей, Дими! Вашият разговор е неизчерпаем, но ние продължаваме тук по темата за миналото и паметта. Тази вечер в Малък градски театър зад канала гостува постановката «Бутушът», спектакъл на Варненския драматичен театър Стоян Бъчваров. Сега сме заедно с автора на пиесата Лило Петров, за когото само да спомена, че предишния негов текст «Добролюб» имаше номинация за наградите Икар за драматургичен текст и с актьора Константин Соколов. Здравейте. Здравейте, част от Варненския театър, част и всъщност в главната роля, ролята на Петър в този спектакъл. Спектакъл имаше премиерата през март месец, сега първо излизане извън Варна, гостуване тук в София. Четирима герои, четирима души, палачи и жертви в годините, точно разглежда се Народния съд и няколко години след това. Предполагам, не е силна думата, като казвам палачи и жертви. Вие ще ми кажете, Лило, какво ви връща към тези години? Здравейте първо на вашите зрители. Естествено, че не е силна думата палачи. Така, за съжаление, звещата след 9 септември, непосредствено пък и дълги години след това, не са широко познати, особено на хората от моето поколение, което в голяма степен е и причината да погледна натам и да си позволя да изследвам тая тематика, защото ние всъщност нищо не знаем. Моето поколение не изучава този период, не е запознато с така страшните, страшни събития от периода. Веднага включвам в разговора Константин Соколов, защото вие какво отношение имахте към темата преди да започнете работа по пиесата? Абсолютно никакво, точно поради същите причини, които каза Лило, защото нито сме ги изучавали в училище, нито, да кажем, моето семейство не е било от репресираните по това време. Съответно, нямам откъде да имам тази информация. Никой никога, никъде не ми е споменовал за нищо подобно. И за мен този текст дойде като гръм от ясно небе, както се казва, и дори не. Още ми е трудно да повярвам, че тези неща са истина, а кой знае колко други по-зверски неща са истина. Как го преживяхте? Всъщност вашия герой е жертвата, нали така? Така се явява, да. Ами, трудно е за преживяване. Много е
боли физически и психически особено. Изключително трудно се преживява. Палачите в един момент се превръщат и в жертви, но тук няма такава и историята. Вие стъпвате върху реални личности и събития, доколкото разбрах. Да, в голямата си степен текстът е със своите прототипи исторически. Сега, тук в голяма степен трябва да благодаря на режисьора Стоян Радев, който така заедно с него се взе решението да не се занимаваме всъщност с дотолкова с историческата конкретика, а по-скоро да се впуснем в съдбите на тия четирима души, които за огромно съжаление са едва 4 съдби от над 1 милион общо репресирани, което всъщност е и най-страшното на текста за мен. Да, време беше да споменем режисьора Стоян Радев ГК, както той се изписва, режисьор и на спектакъла Поразените, който стъпва върху романа на Теодора Димова Поразените, ваша майка, трябва да кажа. Как всъщност, какъв е неговия ключ и как така стана, че той постави този текст? Ами всъщност той си намери много интересен ключ за Бутуша, стъпвайки на фразата на Радичков, че децата са ангелите на света. И всъщност някакси как така става, че губим ангелското в себе си, за да стигнем до така изключителните събития, случили се след 9 септември непосредствено. Тоест тези хора, като малки, също са били ангели. Как се стига до там? И всъщност целият текст, цялата постановка се превърна в това изследване на това как протичат тези процеси в един човек. От ваша гледна точка спектакъла и работата по него? Ами, както казах вече, изключително емоционално трудно е за преживяване. Точно поради факта, че не бях запознат с всичките тези събития, беше много тежък период. На всичкото отгоре беше зима, което спомогна. Студа някакси беше сковал не само физиката, а и психиката ни. Вие сте репетирали по времето, когато започва народния, именно първите разстрели. Питам театрално, театралния подход. Ами, на Стоян Радев ГК. Ами, на мен най-много ми харесва това, че е камерно представлението, т.е. концентрацията, театралния подход е някакси много събрано. Цялото преживяване и, как се казва така, да не се изхвърля много енергия навън, по-скоро навътре да се събира. Споменах Поразените, да кажа за нашите зрители, които не са чели романа, не са гледали спектакъл. Той също и романа, и спектакъла третират събитията около Народния съд и преди това и след това. На Стоян Радев ГК ли беше инициативата за постановката? Под някаква форма, да, текстът на Бутуша беше публикуван в списание Страница, за което трябва да благодаря на Младен Влашки. Оттам текстът попадна в Стоян и той ми звънна в една януарска нощ и каза, че иска да го постави. Това, което е един цитат от пиеста почти от нейното начало, примерът, който дава нашия народен съд, остава и ще остане да блести като една скъпоценна корона в историята на нашия героичен народ. Изтръпвам като чета този цитат. В момента върви демонтажа на паметника на Съветската армия. Няма как да не говорим и по тази тема, защото това е част от миналото, част от тази история. Каква е вашата позиция? Аз, за съжаление, не смятам, че е само част от нашето минало. То е и част от настоящето ни. Ето покрай така специалната реставрация, както я наричат в социалните мрежи, всъщност се появиха много плашещи неща, призиви, че бесилките тогава не са били достатъчно, че второто очистване трябва да е по-качествено, второто очистване на интелигенцията, имам предвид, което е изключително страшно. И всъщност така темите на Бутуша се оказват изключително и на Поразените, включително изключително актуални и до ден днешен, което наистина е за мен изключително тревожно, изключително плашещо. Циркулират отново така определения като мръсна фашистка сган. Тоест, риториката е същата, дори в момента, и това е опасно. Да поканим зрителите да гледат този спектакъл. Заповядайте днес вечерта.
на представлението Бутуша, което трябва да се гледа поради своята, за съжаление, актуалност. Много ви благодаря. Успех на екипа на спектакъла тази вечер тук на Софийска сцена. Още веднъж да кажа, Бутушът в Малък градски театър зад канала. Имате тази възможност да го видите тази вечер. Благодаря ви много. Благодаря. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Ние най-сетне стигаме до новогодишният музикален фестивал в НДК. Какво да очакваме, ще научим от нашите славни гости Минчо Минчев, Ебил Табаков и Боряна Николова. Добре дошли. Благодаря. Благодаря. Съжалявам, че на вас последно, но пък за сметка на това първа ще ви дам думата. Ей да, защото аз ще разкажа за програмата. Как... Да. Много благодаря. За какво? Какво да кажа? Всъщност фестивалът започна. Напред един преамбюл със свои думи. Преамбюлът е следния. Да. Фестивалът започна, за който не е разбрал. Започна с нощи, започна много хубаво, много тържествено. Мисля, доста така успешно, както казват италианците, да тръгнем с правилния крак. Тръгнахме с правилния крак в фестивала. Започнахме с една много интересна постановка на Калас Ионасис. Едно хибридно такова произведение между опера и мюзикъл. Много, много интересно и с това, така да се каже, отбелязахме и 100 годишнината от рождението на Мария Калас. Не настрада се тая жена, Бог да я прости с тия любовни терзания. Да, и с нощи имаше много страдания, много истинско, много, много хубаво, с много интересна музика. Ето, виждаме всичко, моля ви се. Да, препоръчвам на зрителите, които не са успели да го видят или са го подценили, бидейки някакъв хибрид, да го направят следващия път, защото наистина е много впечатляващо. Така че фестивалът започна, имаме много хубави прояви, така вкратце ще ви кажа за големите, не че малките не са важни, но все пак зала едно е... голяма зала. Голяма зала, да. Какво да се лъжим. Да, там имаме... първо имаме един прекрасен фолклор на 19 декември, където ще отбележим и 30 години ансамбъл Чинари, което е много-много хубаво. 30 години е на един чудесен такъв юбилей младежки. Бил съм на 30 години, да. Много приятно се чувства тогава. Да, подозирам, че и ансамбълът се чувства така. Да. Има много добро настроение. Фолклора, разбира се, много-много обичан от всички. След това на 20 имаме един хитов мюзикъл. Също така много-много любим. Семейство Адамс, малки, големи. Всички знаят. Билетите се продават много-много добре. Пловдивската опера се подготвя много силно за това събитие. След което имаме един голям оперетен спектакъл, защото какво е годишен, новогодишен фестивал без оперета? Публиката е много вярна там, очаква този момент. И разбира се, преди да дам думата на тези достолепни двама мъже, ще кажа за 1 януари 18.30, зала 1. Но преди това, и за да приключа, ще кажа за по-малките камерни събития, които никак не са малки. Има много хубави програми за деца. Има един чудесен спектакъл на Варненския театър. Имаме Росна китка. Имаме традиционния концерт на детския радиохор, който всяка година традиционно събира. Тази година са и в по-голяма зала, защото миналата година не е била достатъчно голяма. И имаме един много интересен концерт на 29 декември, който е младежки, един таен оркестър, който се състои от едни тайни младежи, които са съмишленици, много, които са се събрали. Много тайно. Много тайно. Имаме джаз, разбира се, с музикалната академия и разбира се, музикалното училище също е добре застъпено. Така че каним всички на този голям празник от 13 декември до 1 януари, когато маестро Табаков ще... Това е, аз много се радвам, защото абсолютно няма нужда да се намесвам във воденето на разговора. Така че маестро Табаков, поемете своята отговорност в този дългоочаквано важно събитие, което ние всички очакваме на първи с голяма радост. Най-важното, аз искам най-напред да кажа, че този фестивал съществува от почти 40 години. От 1986 година, основан от Емил Чакъров.
Точно така. Слава Богу, че този фестивал през годините, независимо от това какво се случи в нашата държава, много неща се промениха, фестивала остана. Благодарение на тогавашния директор на НДК Христо Думев и сега на сегашната директорка Пени Раева, която смята, че това нещо е важно и трябва да продължи. Така че ние всички тези хора, които сме тук, се радваме, че независимо от нещата, които стават в нашата държава, тъй като тогава при основаването на фестивала имаше пълна подкрепа от страна на държавата. Други за това, което се прави, и лично от министъра на културата, който беше заместил господин Георги Йорданов. Сега всички знаем, че нещата са съвсем различни и някакси така, както се казва, на мускули трябва да се опитваме нещо да държиме. Но слава Богу, че благодарение на директорите на Христо Друмев и на Пени Раева, сегашната директорка, които смятаха, че тази идея трябва да продължи тази традиция, това е важно. А какво новогодишния, разбира се, концерт винаги от тогава е съществувал. Аз съм също така през цялото почти време. През цялото време, тъй като Емил Чакъров беше някакво 4 години, мисля само. След това аз поех, дори бях и директор на музикален директор на музикалния фестивал между 98 и 2004 година. 6 години някъде беше това. Така че съм замесен много в този фестивал изцяло и най-вече с новогодишния концерт. И както всяка година, и тази година новогодишен концерт с една програма, както се прави такъв вид програма, тя е по-различна, отколкото да се прави програма за един симфоничен концерт, съвсем по-различен начин, тъй като се състои от много малки, кратки произведения, които обаче трябва да бъдат така събрани, че да имат нещо общо едно с друго. Истинска драматургия си трябва. Истинска драматургия трябва, така че не е много лесно да се прави, но това е спецификата на такъв вид концерти, празнични, новогодишни, коледни и така нататък. Тази година радвам се, че ще имаме най-важното. 2024 година е 125 годишната на Панчо Ладигеров. Ние в този първи ще можем да отпразнуваме тази година с 4 произведения от Панчо Ладигеров. Едното от което ще бъде изпълнено от професор Минчев, това е песента от Панчо Ладигеров. Фокстрот от Панчо Ладигеров, което написан през 1925 година в Германия на оркестрация на... Има вече две оркестрации на това произведение, на Милчо Левиев и на Иван Стоянов. Ние ще свирим на Иван Стоянов, по-новата оркестрация. Така че много важно място ще заеме тази годишнина в тази годишния фестивал. Изпълно право. Имаме двама солисти, както казах професор Минчев, който ще изпълни 3 произведения. Другият солист е много млад. С него аз не съм работил. Казва се Сион Найман, който в момента е... Много талантлив, ще видите. Да. Аз се надявам, след като ми обещавате, между другото, това Сион Найман, преди госпожа Николова да бъде в НДК, имаше една друга госпожа там, Юлиана Кара, Кара Атанасова, която се занимаваше с фестивала. Тя ми препоръча този солист, аз не го знаех. И действително той е вие много... Вие пък сте много доверчив от друга страна. Аз съм много добър човек. Добър човек съм, много добър човек, да. Възприех тази идея, така че ще имаме този полюс Минчо, известния дългогодишен наш любим изпълнител и преподавател и младия Сион Найман. Както ми обещахте, много добър. Сега ще е добре. Просто дръжте мен отговорен, ако нещо се случи. Двамата солисти ще имат по едно произведение от Дворжак и по едно от Чайковски. Двамата. Но Минчо ще има и едно произведение от Панчо Ладигеров. Той по-е заслужил. Той по-заслужил. Да. Да. Така че, както друг път, има Офенбах, откриваме с Офенбах. Радост.
за душата. Радост за душата. Е, такива произведения. Имаме Гершон, нещо, което никога не е свирено в България. И много интересно, което се казва «Разхождайки кучето». Значи, той е писал, докато си разхождал кучето. Или е имал предвид, че някой, който се разхожда кучето. Е писал, което произведение е много така неизвестно тук. Аз също не го знаех. Но ето сега. Откриваме се нещо ново. Винаги гледам да има нещо ново в този новогодишен концерт. Браво. Да не са едно и също, тъй като знаем, че на такива концерти винаги се свирят едни и същи неща обикновенно. Гледам да има хем нещо познато, хем да има нещо, което ще бъде за първи път интересно за публиката, пък и за музикантите, които изпълняват. А пък и нали в неделя гледаме от Виена там какво се случи, не трябва да се повтаря, защото ние след това отиваме на нашия си новогодишен. Нашия си новогодишен концерт. Но аз веднага искам да кажа, че през годините съм разбрал и от разговори с публиката и с музикантите, които вземат участие в тези концерти, винаги, че на нас, българите, не ни е толкова интересно една и съща музика. Тоест, не. От един само валсове малко не ни издържат нервите. Ние сме по-нервни хора. Точно така. Малко така. Само обичаме малко по-разнообразно така да бъде така. Програмата и затова смесваме. Имаме си нужда, да. И от малко Панчо Владигерова. Пък и вече какво дойде. Един кюрчински е добре дошъл. И шоф Барселона винаги е за нова година. Е добре дошъл. Така. Професор, стигаме и до вас. Той вие сте, да не кажа, от самото начало. Съвсем. Да. Съвсем. Аз си спомням. Как започна този фестивал, какви личности идваха да участват в него. Бог да го прости, Емил Чакъров, който беше така инициатор, както Емил каза, добре, че имаше подкрепата на държавата, на един министър на културата, Георги Йорданов. Една превъзбуденост. Всичкото това, което прави празника още по-смислен и вълнуващ. Аз не съм от хората, дето много обичат на 1 януари да свирят. Може би няма да съм само аз. Но... Важното е да няма тремор в китката, скъпи професор. Не, то тогава става автоматично. Това не е хубаво. Но с Емил знаем всички, че сме един тандем от години и години наред. И когато има едно такова събитие, пък няма как да останеш пасивен. Трябва да си легна по-рано, сигурно. Сега. Както каквото сега, такова, дисциплината си е друго нещо. Вижте какво, така или иначе новогодишната нощ е силно прехвалено събитие в история на човечеството. Така че по-важно е музиката е далеч по-важна и по-интересна, отколкото едно голо празнуване, посъмнително завъртане на планетата. Сега, извинявам, защото съм скептичен към новогодишния празник. Ние трябва да влезем вътре в това, което много ми се иска. Празника да стане още по-вълнуващ. Как няма да станеш, щом вие сте там на сцената? Моля ви. Но Панчо Владигеров, тая песен е едно знаменито произведение. Това е просто... Той си е излял душата вътре в нея и аз винаги страшно много съм обичал. Не е имало мой студент, независимо от коя държава идва, който да не е свирил, както да не е свирил няколко произведения на Владигеров. Сега... Емил каза, че от Дворжак ще има две произведения, от Чайковска ще има две произведения. Кои са те, да? Сега тази хумореска е една така интересна малка перла, която трябва да прозвучи като перла, да прозвучи като една закачка вътре, да има елегантността, да има онова. Много е трудно да свириш кратко нещо. Това е. Там е краткия разказ, е всъщност нещо, което е трудна работа. Дай Боже, хубаво да я направим. Обещаваме, нали? Да, обещаваме. Добре. Руски танц, значи тук има и тази хумореска, и има балет, всъщност, което е от Лебедово езеро. Руски танц, е класика, който е една също... едно произведение на пиеса, всъщност, в балета, което... създава едно друго състояние в залата и става хубаво. Стига да бъде свирено добре.
аз нямам никакви съмнения. Аз за младите говоря. Иначе сега ще видим, вие там ще трябва да си имам най-ма. Аз за него си гарантирам. Аз за него си гарантирам. Вие обещавате за млади, да, за младежа само. Да, никакво справим, не знам. Да, мисля, да, мислите, абсолютно. Да. Много изключително съм щастлив, че бяхте в нашото студио. Каним всички на, естествено, на новогодишния концерт, на всички други събития на фестивала в НДК. Едно наистина забележително събитие, но от малкото в крайна сметка, които наистина натрупаха тази славна история, та поне за едно нещо да можем да се гледаме спокойно в очите и да кажем да, това остана във времето, въпреки всички превратности. Благодаря за това гостуване. На добър час ще ви слушаме. На първи, на втори може да дойдете, ако искате да разкажете трети. Да кажем дали сме свирили добре или не сме. Благодаря ви, на добър час от сърце. Продължаваме напред с колумбийския виртуоз Сантьяго Канон Валенсия, който тази вечер е солист на Софийската филхармония. Той е звезда на класическата музика от ново поколение. Още няма 30, но кариерата му вече надхвърля две десетилетия. Среща съдбата си да бъде виолончелист буквално с самото си раждане. Започнах с виолончелото, когато бях едва на година и половина. Някак си беше предопределено от самото начало, защото съм от семейство на музиканти. Баща ми свири на кларинет в биохармонията на Богота. Майка ми е челистка, а сестра ми цигуларка. От раждането си съм обгърнат от музика и от самото начало знаех, че искам да съм музикант. Първият си концерт като солист изнася, когато е едва на 6. Спомням си, че бях много ентусиазиран, когато изнесох този мой първи концерт. Мисля, че това беше момента, в който разбрах, макар едва на 6, че това е нещото, което искам да правя в живота си. Нямам спомен да съм бил изплашен. Бях просто ентусиазиран да съм на сцена с оркестър в зала, пълна с хора, с огромна публика. За мен това беше забавно. И мисля, че това беше повратната точка, когато реших, че това ще правя за цял живот. И не е изненада, че Сантьяго Канон Валенсия е лауреат на най-големите и страшни международни конкурси за виолончело. Питам го, каква е била стратегията му? Това, което даваше резултат при мен по време на всичките тези конкурси, разбира се, беше да съм подготвен добре месеци преди това. Това е очевидно, но мисля, че когато си на сцена, трябва да забравиш, че това всъщност е конкурс, а просто да гледаш на това като на концерт. Така се чувствах напълно спокойно, забравях кое е журито, дори в него да бяха огромни фигури от света на челото. Опитвах се да блокирам всичко това. Просто изнасях концерт, рецитал и това ми помагаше да съм свободен и себе си. Мисля, че всъщност това се търси на конкурсите, освен да свириш много добре и да си на възможно най-високото ниво. Мисля, че журито търси някой, който е себе си и казва нещо с изпълнението си. Най-предизвикателното нещо в свирането на виолончело за Сантьяго изобщо не е техниката. Всъщност, за мен най-голямото предизвикателство в свирането на виолончело е пътуването. Пътуването с виолончело в самолет е пълен кошмар. Винаги се случва едно и също. Купуваш си допълнително място за виолончелото. Не можеш да го сложиш при багажа, защото е крехко и ценно. Но въпреки, че взимам второ място, някои авиокомпании правят проблем и не позволяват да сложиш челото на него. Пропускал съм концерти, защото не мога да летя. Ако не ми позволят челото да пътува на мястото, което съм платил, аз не мога да рискувам инструмента ми да пристигне на 10 000 парченца на мястото на концерта. Затова Сантьяго има цели три инструмента. С единия свири в Европа, с другия в Америка, а с третия у дома в Колумбия. Освен класическата музика, той има още една страст – рисуването и визуалните изкуства. Увлича се от нея също като дете. И на 18 декември ще открие първата си самостоятелна изложба. Не къде да е, а във Виена. Можете тогава само да си представите как се пътува с арфа в самолета. Но това е друга история, която ще разкажем друг път. А сега се насочваме към Пловдив, където от 21 декември ще се проведе 27-ят фестивал за българско документално и анимационно кино «Златен ритон». Какво да очакваме, ще научим от Албена Александрова. Бени, здравей!
Много се надявам, че се чуваме, Албена. Дали се чуваме с Албена? Здравейте, здравейте от Пловдив. Нещо прекъсва звука ни със студиото в София. Здравейте от Пловдив. Града традиционен домакин на фестивала на документалното и анимационно кино в България «Златен ритон». Тази година 27-о издание на фестивала. Изключително амбициозна програма и изключително богата програма, която включва 90 филма, но повече за всичко това и съпътстващите събития ще ви разкажем заедно с Ирина Канушева, главен експерт в НФЦ и организатор на фестивала. Здравейте! И Йоханнес Артинян, визуален артист, веб-дизайнер, скулптор по образование, носител на множество международни награди за скулптура и архитектура, представител на град Пловдив. Здравейте и добра среща! Броени часове ни делят от откриването официалното на 27-я Златен ритон, 90 филма и много събития. Какво ни изненадва тази година в програмата? Тази година наистина филмите са изключително много. Искам да направя едно уточнение, че фестивала се завръща в Пловдив след 3-годишно отсъствие, но той не е преставал да съществува. По време на пандемията имаше едно онлайн издание на фестивала и след това миналата година през феврари се случи Златен ритон в София. Така че всъщност от феврари миналата година до края на тази година са се произвели не по-малко от 90 филма, които са в документални анимационни филми, които са в програмата на фестивала. 60 от тях са в конкурса, от тях пък 40 са документални, 20 са анимационни. Прави впечатление, че има изключително много филми, посветени на личности. Може би повече от половината документални филми са посветени на тях. Още днес, понеже програмата е изключително натоварена, има филми, които са преди официалното откриване в зала Лъки. Днес от 2 часа започва програмата с филм за диригента Васил Арнаудов. След това Ваймар експрес на Милена Фучеджиева, който е така фокусиран върху съдбата на Фани Попова Мутафова. След това е «Моралът е доброто», който е филм за Кристиан Таков. И след това е «Откриването от 6 часа», когато... Откриването е с един изключително интересен филм, който концентрира вниманието върху стария град Пловдив и художническата арт-бухема на Пловдив. Малко повече за него. Това е един кратък филм, той е само 35 минути. Казвам това, защото изключително голяма част от филмите са много дълги тая година. Има и филм на 166 минути. Това наложи част от филмите от конкурсната програма, които обикновено са в зала 1 на Кино Лъки, да минат в последен слот в зала 2, където върви програмата «Открити хоризонти». В тази програма «Открити хоризонти» влизат филми, които предлагат интересен поглед към някаква тема, сюжет или човек, но не са селекционирани за конкурсната програма. Те са 25 филма. Текат паралелно с филмите в другата зала, с конкурсните филми. Там ще бъдат показани и няколко филма, които са така, две инмемориам имаме тази година. Едното е по случай 100 годишнината от рождението на голямата режисьорка Бинка Желязкова. Това е филмът «Ина Нина» и филм за нея, направен от Елка Николова. Бинка, да... Филма на Бинка от 82-а година, между другото задържан от цензурата и непоказван дълго време след нейния първи документален филм «Лице опако», да, на една и съща тема. Да, те са свързани двата филма за жените в Сливенския затвор и за децата, които те раждат и които живеят там. И другата жена, режисьорка също, на която отдаваме почет, е режисьорката Малина Петрова, която ни напусна тази година. Един изключително чист, отдаден, безкомпромисен режисьор и човек.
Тук показваме част от нейния филм «Приключено по давност» за палежа на партийния дом. Бих казала също, че има... Много, много амбициозна програма. Със сигурност двете конкурсни програми, документално и анимационно кино, ще затруднат много журито. То е едно за двата конкурса. Един от представителите на журито, Йоханес Артинян, е наш гост. Господин Артинян, какво ви свързва с българското документално и анимационно кино? Това, че аз съм художник и общо взето съм следил българското кино като цяло, в тази част най-вече документално, най-вече анимационно, но и документално също така. И... Като се срещнахме тази сутрин, казахте, вълнуващо е. Кое е вълнуващо? Вълнуващо е това, че първо обема на филми е толкова голям. Това е изключително радостно. Нали? Това означава, че колегите творци имат възможност, нали, да реализират своите идеи. И другото, което мен наистина ме вълнува, е факта, че документалното кино, българското, винаги е поставило в центъра на своите търсения човека. И винаги се е отнасяло с любов към този човек. И според мен това е изключително ценно сега, когато ние живеем в едно време, ако трябва съвсем обобщено да кажем, между война и TikTok култура, т.е. някакво време на дехуманизация, това е едно връщане към любовта, ако искате. Предстои ви нелека работа на този фестивал. Да кажем и останалите членове на журито, госпожо Канушев. Председател на журито е писателката Теодора Димова, а членове, освен господин Артинян, са кинокритикът доцент Киновева Димитрова, Петя Накова, кинорежисьор, Свилен Димитров, аниматор и режисьор, който миналата година получи Златен ритон за своя анимационен филм. И това са. Успех на фестивала. Ще има и богата съпътстваща програма, за която ние ежедневно ще ви информираме в Култура.бг. Колеги? Благодаря ти, Албена. Тази вечер в Драматичния театър в Плевен е премиерата на Тартюф с режисьор Крис Шарков. Вижте повече. Зад мащабния проект стои доказалият се през годините тандем на режисьора Крис Шарков и сценографа Никола Тороманов Фичо, подкрепени от авторската музика на композитора Асен Аврамов, мултимедията на Петко Танчев и превода и сценичен вариант на Димитър Кабаков. На практика аз седнах и написах наново пиесата. Претворих я в, както преведох и претворих, ползвайки, разбира се, и всички 7 на брой превода от Алеко Константинов насам, които има в България. И пресъздадохме текста в така нареченият свободен бял стих ала Шекспир. Езикът върви в ритъм. Тук нямаме рима. Тук имаме ритъм на езика. Все пак не е обикновената проза на 21 век, макар че езикът е определено езикът на 21 век, от една страна. От друга страна, в текста на Молиер има доста обстоятелства, така че текстът е доста съкратен, не като смисъл и линия, а монолозите на отделните герои, там, където са предадени с една страница стих, при нас са предадени с половина или с една трета страница. Това е една комбинация от три персонажа, три истории, три линии, които се преплитат в този наш Тартюф. Причата за Йона, Тартюф на Молиер и Теорема на Пазолини. Тартюф на Крис Шарков е една неочаквана, зрелищна и провокативна режисьорска версия на пиесата. Ние тук използваме една сюжетна матрица, която Пьер Паоло Пазолини в неговия шедьовър Теорема, който е и роман, и филм, развива. И това е матрицата на един чужд човек, странник, който навлиза в едно буржуазно семейство и с неговото присъствие го променя из основи. И всъщност това е един от сюжетите на жертвоприношението. Другият цитат, освен Теорема, е от Стария Завет. Там е притчата за Йона, който, отказвайки да проповядва, всъщност е бил изпратен в корема на кит и там живее 3 дни и 3 нощи. Изплют от кита, той се връща да изпълни Божията мисия.
Кой всъщност е Тартюф? Лицемер и измамник или отражение на бесовете на обществото ни заместило вярата с илюзии? Той е една промяна, той е безплътен в самото начало, дори по-скоро е нещо като измислица и малко по малко те самите го създават. В нашия случай обърната перспективата на персонажа. Той всъщност е чистия и святия, а това семейство развращава. Но той е тук, за да ги промени. След премиерата тази вечер спектакълът Тартюф на Плевенския театър ще се играе отново на 20 декември. Завършваме днешната ни среща с още една културна обява тази вечер от 8 в сградата на Националната музикална академия. Ще бъде концертната премиера на проекта Present Past. Вижте повече в следващите минути и до утре. Като цяло идеята въобще на проекта Present Past е да се покажат две гледни точки върху една музика, в случая фолклорната музика на България. И сега тук е важно да споменем, че ние двамата композитори, които участваме в този проект, сме от така наречените съвременни композитори на съвременна класическа музика, каквото и да означава това в днешни дни. И това са нашите така разбирания, нашите виждания като композитори, какво един материал може да донесе за създаването на една нова музика. Моята пиеса всъщност е за глас, т.е. Виктория Витренко, народен хор, фолклорен хор, който е хора на академията в София. И се опитвам да създам по-скоро, вместо музикална пиеса, създавам по-скоро музикален театър. Той е театър от звуци, театър от действия, все едно сме по-скоро не на концертно изпълнение, а на нещо като някакъв таен, несъществуващ ритуал. Винаги съм проявявал силен интерес към българския фолклор. Музиката ви е много специална и въздействаща. Този проект ми даде възможността да се запозная още по-добре с културата ми. В началния работен етап винаги моля изпълнителите да ми изпратят свои интерпретации на предварително зададена тема и след това започвам работа по звукоизвличането. Основната тема на концерта е преплитането между минало и настояще и това е пряко свързано и с заглавието. Благодарение на Академичния фолклорен хор към Националната музикална академия с ръководител Ваня Монева ще представим среща между подражанието и деконструкцията на непознатата фолклорна традиция. Публиката като цяло много се страхува. И може би е крайно време да спре да се страхува, защото аз обещавам, че никой няма да пострада след концерта. А напротив, могат да открият и да намерят нещо доста необичайно и красиво. Защото в крайна сметка идеята на изкуството и на музиката е не само да се чувстваме комфортно, а и да се предизвикваме към това да разбираме какво е красотата. Въобще в света, не само в музиката. И в този смисъл мисля, че нашия концерт е много необичайен. Със сигурност такива неща в България случват много-много рядко, почти не, защото сцената за съвременна музика в България е почти никаква. Във всички случаи ще им се отворят едни прозорци, през които ако искат да погледнат, могат да видят една гора или едно море или едно златно дърво по средата на морето.